Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Майнкрафт да разгледаме. Както сте видяли от заглавието, днес ще се гмуркаме дълбоко в дълбините. Преди да започна, искам да ви благодаря за подкрепата на предният епизод и се радвам, че ви хареса. Добре, ако мога да знам защо героя ми е във въздуха, ще бъде страхотно. Днес отново съм ви приготвил наистина интересен мод. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че може да използвате промокода ПАКТА за 10% отстъпка на всички продукти в OZON.BG. И ако искате да продължавам с тази поредица, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да се абонирате и да си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. А сега, да се захващаме за работа. Дами и господа, в момента виждате горе-долу почти всичко от моба. Само че не знаете какво се крие в тези честове. Като за начало искам да ви представя рудата Atlantite. Това е специална руда, която е добавена от мода и може да си я фармите с ръце. Процесът е малко бавен, но какво да се прави? Дори да използвате кирка или лопата, това няма да ви помогне. След като щупите това блокче, получавате суров Atlantite, което реално няма превод и затова така го казвам. След като го имате, може да си го запазите така, в основната му форма, или да го поставите в печката и да го изпечете. След изпичането му получаваме Atlantium. Това е продукт, с който може да правите наистина доста интересни неща. А именно, става дума за скафандъра и за три зъбеца. За да си направите скафандъра, ще ви трябват 6 атлантиума, 2 винта и един стъклен панел. Нека ви покажа. Първо ще вземем от тези суровите и ще изпечем малко. Ето така. Това са и винтовете, които може да си направите по много лесен начин. А именно, като използвате две железни кюлчета. А тук отляво може да видите и самата рецепта за този скафандър. След като го направим, ще ви покажа каква е разликата с него и без него. Докато чакаме атлантиума, мога да ви покажа и рецептата за този тризъбец. А именно, трябва ви 4 сурови атлантайт и 2 атлантиума. Много странни ми е наймат, знам. Знаете ли, че аз нямам крафтинг тейбъл? Чакайте да си направя. Готово. Получих ачивмент, брей. Ето че вече ги имам, сега си взимам тези неща и нека го направим. Ето така, хопаля, готови сме. Сега нека скочим във водата и... нищо не виждам. Но ако си го сложа, погледнете само колко по-светло става. И освен това, имам много повече кислород. Ако го махна, балончетата започват да се пукат лека по лека. И това не ми харесва, защото мога да се удавя. Сега нека направим три зъбеца. Ето така, за да ви го покажа в ръката си. Единственото специално в него е, че изглежда доста интересно. Иначе може да си го използвате като обикновено оръжие. Ето че дойде време и за най-интересната част от мода. А именно лодките и подводницата, която ще разгледаме най-накрая. За жалост трябва да разгледаме лодките с включен Game Mode 1, защото когато съм на Survival мод, те просто не се показват. Това може би е така, защото реално лодките нямат рецепти и не могат да бъдат направени. Първо имаме обикновената дървена лодка, след което имаме една железна и накрая Atlantium. Така като гледам, всички са потънали, така че не ви ги препоръчвам. След което имаме обикновена дървена с чест на нея, имаме железна с чест и Atlantium с чест. Я да се качим и да я покараме мъничко. Еха! Това нещо е адски бързо! Олеле мале! What? Еха! Окей, това не съм го очаквал. Не знам дали забелязахте, обаче този тук пясък аз просто го преплувах, защото се бях засилил адски много. Стига сме се занимавали с лодките, нека преминем и към най-интересното. А именно подводницата. Погледнете само колко яко изглежда. Еха! Нека слезем и малко по-надолу и да разгледаме морското дъно. Уоу! Еха! Погледнете така колко готино изглежда! Чувствам се като в космически кораб. Проблема е, че е малко бързичко и трудно за управление. Но ако си сложим и скафандъра, започваме да виждаме още повече, което е мега яко. Заедно с тази подводница може да изследвате морското дъно и да се забавлявате адски много. За жалост мода е на малко по-стара версия и това е единственият му минус. Също така трябва да внимате да не се блъскате, защото ако се блъснете,
засядате и после ще ви отнеме малко време за да се измъкнете. А сега преминаваме към последният предмет от този мод. А именно ето това блокче, което се захранва с ендерперли. То може да ви бъде адски полезно, когато сте на дъното на океана. Поставяте го, слагате една ендерперла и погледнете какво прави. То разкарва водата около вас. Сега можем спокойно да си свалим скафандъра и да не се притесняваме. За жалост обаче той иска захранване, поради тази причина трябва да вземете повече ендерперли с вас. След като тези ефекти спрат да се показват, водата отново ще се спусне и вие вече трябва да сте готови да се измъкнете. Хора, надявам се днешното моче да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!